Въпреки трудното диагностициране, процентът на хората с непоносимост към глутена се увеличава с всяка изминала година. 8-годишните Цвети и Никол са близначки. Цвети е по-малко от сестра си с 2 минути. Какво е общото между глутеновата непоносимост и малкото дете? Когато имаш близнаци и ги гледаш всеки ден, виждаш неминуемо и неизбежно това, че едното ти дете е прекалено различно от другото. Направихме много кръвни изследвания, действително се установи, че има завишени 5-кратно стойности на хормоналните нива на определени хормони. Трудно е да се намери и общото между хормоналния дисбаланс на 5-годишната в този период Цвети и глутена, но именно то е ключово за здравето им. При това момиченце започнахме лечение с хомеопатия, постигнахме доста добри резултати. Естрогена започна и ФСХ, фоликулостимулиращия хормон, и двата хормона започнаха постепенно да се приближават към норма. Но това за мен не беше достатъчно добър резултат и аз реших, че е добре да направим допълнително изследване. Биорезонансно изследване. Беше открито, че при това детенце има наличие на проблем с глутена. След това, пак по съвет на доктор Юрукова, решихме да направим една диета, която изключва напълно, на 100% всякакъв прием на глутенови храни. И едва тогава напълно се нормализираха хормоните и детето започна да намалява на тегло, защото то беше започнало да се раздува. В резултат на безглутеновата диета Цвети се разделя и с проблеми като атопичен дерматит и бронхоспазми, които я мъчат от бебе. Беше доста трудно да откажеш на едно дете на 5 години да му купиш сладолед. Това е много трудна борба и тя трябва да е идея на цялото семейство и да среща разбиране на цялото семейство, да бъдем единни. Единството на семейство Георгиеви се изразява и в приготвянето на всякакви здравословно-кулинарни изкушения, като бомбоните, например. Тати беше купил ни натурални форми, мама ги обели. После ги смачка в купата и сложи при тях какао. После натроших орехите. Мама направи бомбоните и аз ги овалвах, а тя ми вадеше формичките за бомбони. Да. И ги нареждахме. Мама прави много по-вкусни неща за мен, отколкото в магазините. Децата ни са изключително енергични. След като вече се подобри здравословното им състояние, започнахме преди 1 година много активно да спортуваме, по-точно да танцуваме, да ходим по състезания. Много обичаме да танцуваме и сме спечелили много първи места. На рождения ден на любимата танцова ръководителка разбрахме, че дори тортата има здравословна алтернатива. 2 основни групи хора имат проблеми с глутена. Първата група, това са хората, които страдат от целиакия. Целиакията е автоимунно заболяване на тънките черва, което се предизвиква от глутен. Около 5 до 10% само от хората с това заболяване са диагностицирани. Т.е. останалите дори не знаят, че имат подобно заболяване. В резултат на глутена при тези хора настъпва едно хронично възпаление на лигавицата на тънките черва и постепенно тази лигавица се разрушава, в резултат на което пациентите не могат да усвояват никакви хранителни вещества. Втората група хора са тези с така наречената глутенова непоносимост. Около 6% от населението имат глутенова непоносимост. Но това се дължи до някъде и на генно модифицираната пшеница, която използваме в днешно време. Преди около 30-40 години са правени генни модификации на пшеницата, за да бъде тя по-устойчива на лоши метеорологични условия. Още от момента, в който тази пшеница влиза в употреба в световен мащаб, се наблюдава постепенно увеличаване на случаите на наднормено тегло, на захарен диабет и изключително много скача броя на автоимунните заболявания и на алергиите като цяло. Така че възниква въпроса дали това е съвпадение. А глутенът е просто белтъчно вещество в пшеницата, ръжта, овеса, ечемика и булгура. Придава еластичност на тестото и му помага да бухне. Има над 250 симптома на глутенова непоносимост. Най-честите са симптомите от страна на храносмилателната система. Болки в корема, склонност към диария или редуване на запек с диария, гадене, оригване, киселини, мазни изпражнения. Глутен може да имат и хора, които, например, имат сериозни
кожни заболявания, като псориазис, като екзема, като атопичен дерматит или алергии по типа на бронхиална астма. За да се постави диагноза, е необходимо да се направят кръвни тестове или тънкочревна биопсия. Между другото, има много по-лесен вариант. Това е просто да се изключат абсолютно всички храни, които съдържат глутен, за 1 месец. Има няколко шуслерови соли, които могат да се използват при проблеми с глутена. Най-честата сол е номер 4, калиевия хлорид. Характерно за него е, че той е чудесна сол тогава, когато се касае за всякакви автоимунни заболявания, тъй като той помага да се намаляват антителата. Една друга сол, която помага особено на хората, които имат много пропускливи черва. В този случай много добре помага основната сол за хранителни алергии и за непоносимост към определени храни, номер 2. Тя намалява пропускливостта и на червата. Номер 2 е калциевия фосфат. За да се избегне атрофията в червата, е добре да се прибави антисептика в шуслеровата терапия. Това е шуслерова сол номер 5, калиевия фосфат. Калиевия фосфат има дезинфекциращо действие, но също така действа много добре и на нервната система. Успокоява тези пациенти, създава им чувство на комфорт, на спокойствие, а същевременно им дава повече енергия. Всички, които изберат да тръгнат по този път и да се хранят здравословно, на всички искам да кажа, че алтернатива има. Най-честите безглутенови храни, които имат и добро засищащо действие, това е елдата, киноата, кафявия ориз, картофите също така могат да бъдат използвани, царевицата, просото, амаранта. Обикновено човек, който трябва да премине на безглутенова диета, е изненадан от голямото разнообразие, което съществува на пазара. Да, трудно е наистина, но не е непостижимо, не е страшно. Дайте си шанс на себе си, на семейството и на децата си. Опитайте поне 3 месеца или 6 месеца и след това ще намерите сили да продължите напред. Щастливи сме сега, защото децата ни са здрави, благодарение на изграждането и подкрепянето на тяхната имунна система с хомеопатия и шуслерови соли. Те активно спортуват, танцуват, състезават се и са радост както за нас, така и за всички около нас, близки, познати, приятели. Някои хора излишно се увличат по безглутеновото хранене. При някои от тях това е нещо като мода. Бих казала, че не е добре, ако един човек няма някакъв проблем с глутена или няма някакво заболяване, което налага безглутенова диета, да бъде на такъв тип хранене. Затова, защото безглутеновото хранене е бедно на фибри и на витамини от групата Б. Тоест, с времето е желателно тези две съставки, важни съставки на храната, да се дават допълнително.